Ей, Иво, тази храна за какви котки става? Грандорф с 4 меса за кастрирани котки съдържа 70% истинско месо от пуешко, агнешко, патешко и месо от глиган. В тази храна е добавен L-карнитин, който подпомага нормалния метаболизъм на мазнините и формулата е съобразена с нуждите на кастрираните котки за поддържане на оптимално тегло. И още нещо, сред основните й предимства е също високото съдържание на таурин, който е жизнено важен за котките, цели 1500 мг на килограм. Има и огромно количество живи пробиотици, които подпомагат баланса на чревната микрофлора и нормалното храносмиване. А още по-важно е какво не съдържа тази храна. В нея няма пилешко месо, няма пилешка мазнина, царевица, пшеница, соя или изкуствени отцветители и овкусители. Тоест, ако котката ти е кастрирана, живее основно в къщи и търсиш храна с висок процент истинско месо, контролирани калории и по-добро храносмиване, Грандорф с 4 меса за кастрирани котки е много добър вариант. А от тази марка имаме налични варианти и за малки котенца, и за домашни некастрирани котки, и дори за големи едри породи котки. Поръчай Грандорф не само за котки, а и за кучета на grandorf.bg.